Трябва ли има таван на цената, обаче за сметоизвозване? Разбира се, че трябва да има. Вие искате ли да плащате тройна такса смет? Питам ви. Ама ако искате да плащате тройна такса смет, Защото направете доброволно. Това да се натоварят гражданите с двойни и тройни сметки за такса смет, за да може вълка, заека и не знам кой още, нали, да прибират тройно печалба, няма да стане и много се радвам, че кметът Терзиев ясно заяви, че това няма да бъде допуснато. Бойко Борисов предложи помощ, ако кметът Терзиев предложи някакви конкретни решения, ако са необходими законодателни промени, те са готови да го подкрепят. Такава помощ бихте ли приели? Аз мисля, че господин Борисов може да предложи помощ на Дани Митов, като бивш главен секретар на МВР, и по-бързо да разследват кой е запалил камионите. Няма как фирма, която идва от Турция или някъде от чужбина, да даде наполовина на цена на местните фирми. Нали ви е ясно, че това означава, че има картел на местните фирми. Айде МОСВ да пусне лиценза на фирмите, които искат да участват, за да може те да дадат ефтини цени. МВР да разследва кой е запалил камионите, за да не се страхуват участниците да дават нормални цени. И изведнъж ще видим, че има кой да работи в София, да извозва боклука на половин цена.